Здравейте! Според окултистите, България е силно енергийна зона. Това до голяма степен обуславя появата на все повече феномени по нашите земи. Трудно е обаче, както казва българина, да се отсее сеното от плявата. Трудно е да се разбере кой е истински и кой е лъже такъв. Ние се опитваме, като хора вещи на тема окултизъм, да отсяваме истинските и да ви ги представяме. Затова днес тук до мен съм поканила една изявена ясновидка, която се казва Роксана и идва за разговор с мен от Русе. Здравей, Роксана! Здрасти! Ние научихме за теб и по принцип това е нашия път за откриване на истинските феномени, чрез отзиви на други хора, които са се допитвали до теб, до твоите познания, опитвали се от тях и добре познават уменията ти в областта на ясновидството. Кажи ми обаче от тази голяма, широка област, в коя ти си строго специализирана и къде можеш да кажеш с така ръка на сърцето, тук давам 100% гаранция? В коя от всички тези части на окултизма си най-добра? Ами, аз просто съм ясновидка, който имам феномен, имам мои клиентки, които ми се обаждат и ми задават въпросите защо не им върви в любовта, защо не им върви в работа, в живота. И ти отговаряш с точното? И аз отговарям с точното. Първо вземам тяхните данни, тяхното първо име и след това почвам да отговарям на тяхните въпроси. Искаш да кажеш, че ти си най-точна в даването на конкретни отговори в ясновидството. Да. Много от ясновидците казват, че щом един ясновидец е добър като гадател, като предсказател, той е добър и като маг. Споделяш ли това мнение? Добра ли си като магиосник? Значи аз не мога да споделям дали съм добра. Те самите клиентки трябва да го кажат дали съм добра, в смисъл когато им помагам. Когато са доволни, когато им казвам за миналото, настояще и за напред. А кое ти подсказва какво да направиш с всеки един, който те е потърсил? Ясновидството ли ти показва и как се изявява това ясновидство? Значи моето ясновидство се показва, който аз влизам в тяхното съзнание, в тяхното минало, виждам и след това им го казвам. След като им го кажа и те подразбират, че аз съм точната феноменка Роксана, който може да им помогне, и като им дам определеното време, те виждат, че действително се получават нещата, след това са доволни. Ти казваш виждаш де-факто на картина ли? Значи, или ги усещаш нещата? Усещам ги, влизам в тяхното съзнание. Значи виждам тяхното минало, тяхното страдание, тяхната болка, която те чувстват и не могат да намерят начина как да се отърват от това нещо. Защото чувствам и виждам, която се намират в една тъмнина, която те искат да излизат, обаче не могат. И не могат да намерят начина как да излизат от тази тъмнина. Искаш да кажеш, че когато човек има някакъв проблем, ти виждаш тази тъмнина, този тунел, в който той се намира. Да. А после разкриваш всъщност каква е причината за появата на тази тъмнина. Разкривам и моментално им казвам и след това вече, като се съгласяват, почвам да работя и оправям хората. Виждам, че пишеш данните на човек в компютъра. За какво го използваш още този компютър? Ами използвам го за връзка с клиентите? За връзка с клиентите. Имам си Skype, за имейл почта, който има хора, които искат да се видят с мен и просто правя сеанса, като се видим по Skype и става по-лесно и по-бързо. Вместо живата връзка, Skype е вашата друга връзка, която не е абсолютно контактна, но все пак имате някакъв вариант. Добре, отговаряш ли на писма? Познатите стари писма чрез почтата или хората предпочитат по-съвременните начини? Хората предпочитат по-съвременните начини на живота. Просто по-добре е да се обадят на мобилния телефон и след това вече да почнем да работим, ако те желаят. Едно друго момиче те е потърсило, но не чрез Skype и интернет, чрез своя приятелка, на която ти самата си помогнала. И аз ти предлагам да чуем
какво разказа тя пред нашата камера. Здравей, Евгения! Здравей! Ти си тук при нас, за да споделиш своето преживяване. Какво беше то? Ами да, отначало беше някакъв ужас, беше... Просто нямам думи, с които да го опиша. И имам връзка с едно момче, което непрекъснато си търсеше работа, искаше да открие нещо, което е за него, но нямаше такава възможност. Хващаше се някъде за определено време, около месец, после напускаше, имаше проблеми, или не му плащаха, или заплащането не беше добре. И от мои познати чух за феноменката Роксана, която ми оправи живота, така да го кажа. Как се случи всичко това? Всъщност, как се случи? Защо първо решихте, че точно феномен е човекът, който може да ви помогне на теб, на твоя приятел, да подобри Ами не знам да ви кажа, аз отначало не вярвах на такива неща. Както при всеки. Да, както при всеки. И една моя приятелка ми каза за нея. Отидох при нея, записах си час и лека по лека почнаха да потръгват нещата. Разказах и какво е положението. Не знам как го прави тая жена, но абсолютно всичко ни потръгна. Моя заминава за чужбина, сега в момента е в Гърция, намери си работа, скоро и аз ще тръгна при него. И общо взето всичко ми е наред за сега. А не мислиш ли, че просто е дошло време нещата да потръгнат? Убедена си, че точно тя е отключила това разколване, че този късмет? Убедена съм. Какво направи тя, за да ви убеди теб и твоя приятел? Ами, не знам точно как го направи. Някакви ритуали ли трябваше, някакви стъпки ли трябваше да следвате, за да се получи ефектът, който търсите? Ами да, тя ми каза някои неща, които трябва да направя. И ги направих както трябва. И така се отключиха нещата. За колко време се получи желаното от вас, се постигна? Ами за около месец-два. Месец-два? Да. Налага ли се и сега да я търсите и за какво? Ами от време на време се допитвам до нея за бъдеще, за по-нататък какво би могло да ми се случи. Просто... Имаш един съветник? Да, точно така. Добре, а очакваше ли всъщност, че един ясновидец може да намери работа на някого или да направи така, че той да си намери работа? Не, въобще не очаквах. Аз не знам, негативна енергия ли сме имали с моята половинка. Това ли каза тя като причина? Да, точно така, негативна енергия. Обясни ли от кого е направена, за какво е направена? И как ами, може да бъде направена е, защото много хора са против нашата връзка. И просто явно поради тази причина, за да не може той да събере някой лев настрани да си сложи. Това да ви раздели, да, с паричието. Да, точно така. Те си мислиха, хората, които бяха против нас, че заради парите ние ще се разделим и така. Тоест са се съмнявали, че ти си с него заради това, точно така, финансова точно причина. така. А сега пък сте разделени от разстоянието. Да, за сега вече горе-долу 3 месеца, но скоро време надявам се и аз да замина при него. Това е вашата цел. Да. Какво казва Роксана? Какво бъдеще ви очаква? Ами за сега всичко е розово, така да го кажа. Нея. Да. Ами добре, какво би споделила като бъдещи очаквания от нея и на хората, които все още се двумят да я потърсят? Ами какво бих споделила? Бих ги посъветвала, ако имат някакъв проблем, да се посъветват с нея, няма да съжаляват. И аз така бях негативно настроена, да, към тия гледачки и така нататък, ясновидки, но пробвах се, опитах и разбрах. А ти препоръчваш ли на твои приятелки, защото си млад човек, да опитат подобна услуга? Препоръчвам им, да, дори 2 или 3 мои приятелки и ги закарах при нея. Също така и те много са доволни от нея. Младите хора все пак вярват в подобни явления, когато убедена съм. Аз само докато им разказах за моята история и видяха, защото те знаят моето положение, и видяха, че нещата потръгнаха
изведнъж. И учудено има питат как стават тези работи и аз просто им разказах им. Ти усещаш ли по някакъв начин този негативизъм, който е влиял върху вас? Или само това, че той не е можел да си намери работа? Усещаш ли по някакъв друг начин? Усещах го, да. Сякаш късмета ме е изоставил по... как да го кажа, не знам. Във всички области? Във всички области, да, точно така. А днес можеш да заявиш Днес смело, мога да кажа, да, че съм щастлива. Би ли я потърсила, ако евентуално възникне някакъв проблем между вас в любовта? И вярваш ли, че тя може да те помогне? Ами бих я потърсила, да. И съм сигурна, че ще ми помогне. Това е един от малкото случаи в практиката на ясновидката Роксана. Ти преди нашата среща ни разказа друг много интересен случай. Би ли го споделила сега? Да, разбира се. Ами някъде през февруари месец дойдоха в моя офис едно семейство, които за съжаление бяха много разтревожени, със сълзи на очите и искаха просто да си разберат за своето дете. Какво се е случило с него? Ами детето изчезна и не са знаели дали е убито, дали изнасилено, дали изчезнало просто. На колко години е било това дете? Някъде, мисля, че на 13 годинки. Излизал вкъщи и не се прибира? Да, казал, че отива до една приятелка и след това не се е върнал детето. А тъй като отидоха в приятелката да погледнат, да видят дали действително там е детето, казаха, че е тръгнало детето и го няма. Те като се обърнаха към мен, аз се обърнах към тях и им казах, че детето е с едно приятел, че няма какво да се притесняват и той е добро, в добро място. Значи до 3 дена, чрез държавни лица, полицията, те ще го уведомят и ще дойде детето. Ще го извикат. Те не ми повярваха. Семейството не ми повярваха. След това, като се случи това, дойдоха наново да ми благодарят. Да така се е случило всъщност, детето се е открило. И от тогава много ми вярват. Това е чудесно, когато дадена заплетена ситуация или проблем е с хепи енд, но понякога вероятно има и други случаи, в които финалът не е толкова положителен. Хората идват при теб предимно с проблем. Убедена съм, не толкова за любопитство, защото вече няма да ви кажа, понякога идват за любопитство, обаче като разберат действителност, че аз влизам в тяхното минало, в тяхното съзнание, бъдеще и разбирам тяхната болка и след това ми се издава, че действително те имат проблеми и идват за любопитство. Ние преди малко видяхме едно кратко ясновидство от твоя страна, един кратък сеанс, само с данни, а ти тук ни носиш и някаква топка, носиш икона, която ти помага. За какво ти служат тези атрибути или те са само украса на твоя? Значи първо ще кажа за иконата. Значи иконата е Божия икона, който много съм вярваща в Бог. Много обичам да помагам на хората, които са вярващи в Господ. Защото те като са вярващи, по-бързо се изчистват и Бог се намесва. А тази топка, която я наричаш, това е едно кълбо, което ми помага да влизам в тяхното минало, в тяхното, ако имат заключване, ако имат негативна енергия и нещо друго, което ми го пожелавам лошо, просто ми помага за по-бързо действие, за да помагам на хората. Ти използваш и карти Таро, които в момента не носиш със себе си, защото са много стари и не ги изнасяш, доколкото разбрах от своята приемна. А това някакъв окултен закон ли е те да не излизат от мястото, където гледаш? Ами нещо такова, което с тях първо почнах моето гадателство, моето ясновидство, защото като почнах с картите, след това почнах на ясновидство и разбрах, че съм ясновидка. Значи, като за начало сънувам един сън, който в истина и Господ ми е свидетел. Сънувам един възрастен човек с пръчка в ръка.
И началото му пише Исус, без съто. Каза, напиши последната буква. Аз написах последната буква и след това ми каза той, бях малко болничка и каза така, аз ще помогна, но ти ще помогнеш на хората. И аз го попитах как. Той след това се загуби и нищо не ми отговори. А то е ясно, че с моето ясновидство. Отговорът е дошъл след съня ти. Да. С пробуждане. Да, минаха няколко седмици, след това вече лека постепенно разбрах, че с моето ясновидство. Мислиш, че това е някаква твоя карма или съдба? Мисля, че е съдба, дарба. Не го приемаш като професия, като работа? Не. А като нещо, което е трябвало да То ми се дадеш, отдава, да върнеш като жест. да. То ми се отдава отвътре, просто съм дарена от Бога да помагам на хората. Може ли да се извърши ясновидство от теб самата от разстояние, когато не виждаш човека, когато не го чуваш? Разбира се. Когато знаеш само неговите данни, може ли да му помогнеш, когато той не е? Естествено. Защото някои хора отказват да го правят и Значи, казват, когато че може да се, само в контактна форма да се осъществи дадено гадателство или ясновидство. Да, значи когато те са от разстояние и когато ми дават данните си и когато аз подразбирам, че те имат негативна енергия, моментално получавам главоболие. Тоест ти не само виждаш, ти усещаш неща. Точно така. И по този начин първо почвам да им казвам бъдещето, подробности, какво те чувстват, какво виждат, какво не им върви, за да разберат действително, че аз казвам истината и че има тази негативна енергия. Когато човек научи нещо лошо за себе си, той може да блокира положителните мисли и положителните действия към себе си. Позволяваш ли си да бъдеш конкретна в лошите събития, да казваш пряко лошите неща, Значи, които предстоят? моментално не мога да ги кажа, защото не е нормално да оплажиш един човек. Да, има и със лабилна психика хора. Да. Значи, казвам тяхните подробности и след това вече мога да им кажа в действителност те, ако имат тази негативна енергия. Но ти преценяваш на кого можеш и на кого не. Да, споделиш истината. разбира се. Преценявам, защото има хора, които не вярват и като им кажеш, те мислят, че ги лъжиш. А в действителност това е истина. Имах един пресен случай. Обади ми се едно момче. Някъде от Пловдив беше, Ивелин се казваше. Той ми се обади и аз му казах в действителност неговото положение и казах, че го очаква едно много лошо, което не го пожелавам на никого. Не казваш какво? Не мога да го коментирам това нещо, обаче след това той не ми повярва и Бог да го прости, вече не е сред нас. Ох, тръпки ме побиха, много неприятна история. Дано да не го казваш на никого. Дано да не се случи на никого, не го пожелавам на никого, защото... Добре, ако е взел мерки на време, ако ти е повярвал, може ли нещо да се спаси или това е просто съдба? Не, можех да го спася, но той просто не повярва на такива неща и просто остави... Не се довери. Да, не се довери. Нека да говорим за по-положителните събития, които могат да бъдат предизвикани с помощта на ритуали. Умееш ли да правиш такива ритуали за отключване на късмет, за потръгване в живота, за бяла магия, въпреки че е спорно колко е бяла, за всеки един бялата магия? Значи, разбира се, че мога. Значи, щом мога и щом помагам на хората и са доволни, значи това е много голям жест за мен и много съм доволна. Че аз умея да помагам на хората, че са щастливи хората и в бъдеще и за напред. Добре, а съгласна ли си ти да се намесиш в дадена съдба, ако виждаш, че тази съдба е точно обратно на това, което човек желая да преживее? В смисъл, ако човек иска да се влюби в някой, да го накара той да се влюби в него, но това не им е дадено по съдба. Ти намесваш ли се в Божията воля, така да се каже? Не мога да се намеся в такива неща. Значи просто аз само помагам на хората. Тоест има закони, на които ти държиш да спазваш? Не, че само закони, ами просто отдава ми се отвътре, просто да помагам на хората за добро. Но за останалото, че те искат да се влюбят и искат да се обичат, значи това е просто съдба.
Има граници, които Да. не преминават. Да, не може да го направи за кратко време и след това пак наново да се почне. Да се развали това нещо. С временен ефект. Да, Няма смисъл да се правят неща. не. А може ли човек да има някакво негативно влияние, да не го усеща и да не те потърси и по никакъв начин да не може да му се помогне, след като той не го усеща? Значи, случвала се негативна енергия, която те усещат, но не я виждат. Тази негативна енергия, обаче не могат да разберат в действителност дали от това нещо се получава. Те мислят, че нямат Има други късмет, обяснения. да, нямат късмет в живота, не вървят нещата, а те просто се заключват самите в себе си. В смисъл двойката, която се обичат, които са влюбени, те се отстраняват един на друг. Не, че нямат чувства. Имат чувства, обаче не могат да намерят точния резултат. И когато вече се обръщат към мен, аз мога да им помогна и им помагам дори. Сигурна съм, че се сблъсквали с хора, които нямат толкова големи проблеми явни, а сами със своето мислене си ги създават, с негативното си настроение, с негативното си мислене към света. Как се помага на подобни хора, които нямат иначе някакви влияния, нямат магии, да го кажем по-старому, но просто са толкова отчаяни, че са блокирани. Можеш ли този блокаж ти да го пречупиш, да влезеш през тази стена, да промениш мисленето им, за да си помогнат сами? Ами, разбира се, мога, защото има някои хора, които не отиват често на църква. Трябва да отидат, да се пречистят, просто да вярват в Бог и с някакво ритуал, че мога и с това да им помогна за добро. Тоест понякога се налага човек да бъде изпратен в Божия храм Да, и да се възстанови тази изгубена връзка между Точно него и така. Бог, за да бъде доволен. да. Добре, аз мога да ти задавам още много въпроси. Съм сигурна, че сме предизвикали такива в тези, които ни гледат, но ще ги оставям за следващите ни срещи, когато ще научим малко повече за твоята дейност. И се надявам, че до тогава ще имаме още положителни отзиви за теб. Да. А всеки, който иска да се свържи с ясновидец Роксана, може да го направи чрез нашия сайт и да задава въпроси чрез имейла ясновидци.bg@bg. Благодаря ви, че бяхте с нас.